Юнесбьо, Спасителя. Кой е той, който иде от Едом, в червени одежди от Восор, който е тъй величествен в облеклото си, който пристъпя в пълната си сила? Аз съм, който изричам правда и съм силен да спасявам. Исаия 63, 1, първа част, Адвент, първа глава, август 1991, звездите. Тя беше на 14 години и не се съмняваше, че стига да затвори очи и да се съсредоточи, ще види звездите през тавана. Около нея се чуваше как жените дишат. Равномерно, тежко, унесени в непробуден сън. Само една хъркаше, Лейля Сара, която спеше на дюшек под отворения прозорец. Затвори очи и се помъчи да диша като останалите. Никак не й беше лесно да заспи, още повече, че напоследък всичко й се струваше ново и различно. Нощните звуци из гората в имението и отгори хората, уж добре и познати от срещите в храма и полетните лагери, сякаш се бяха променили. Самата тя също се промени. Това лято лицето и тялото и в огледалото на домивалника изглеждаха другояче. Появиха се и нови усещания. Заливаха я горещи и студени вълни, погледнеше ли я някое момче. И по-точно, когато я погледнеше едно от тях. Роберт. И той се промени тази година. Отвори очи и се вторачи в мрака. Знаеше, че Бог, стига да поиска, притежава силата да прави чудеса, например, да й помогне да види звездите през тавана. Измина един дълъг, изпълнен с приключения ден. Сухият летен ветрец шумолеше в ечемичните класове, а листата на дърветата трепкаха неуморно. Процеждащата се между тях слънчева светлина огряваше насекомите в тревата на двора. Днес един кадет от офицерската школа на армията на спасението им разказа за дейността си като проповедник на Фариорските острови Звезда. Държеше се много наперено и обясняваше разпалено и емоционално. Докато той говореше обаче, тя се мъчеше да прогони някаква пчела, която бръмчеше около главата й. След като досадното насекомо изчезна и се приспа. Кадетът приключи. Всички погледи се насочиха към коменданта, Давид Екхоф, а той спря върху тях за смените си млади, макар и 50 годишни очи. Отправи към всички поздрава на армията на спасението, вдигна дясната си ръка над рамото, насочи показалеца към Божието царство и извика громогласно Алелуя. После се помоли на Бог да благослови работата на кадета сред бедните и отритнатите и напомни на всички присъстващи какво е казано в Евангелието от Матея. Спасителя може да е окаян странник, току-що излязъл от тъмница, гладен и гол. А в деня на страшния съд праведниците, които са помогнали на бедните, ще бъдат възнаградени с вечен живот. Всички очакваха речта му да продължи, но някой му прошепна нещо на ухо. Давид Екхоф се засмя и се съгласи да даде думата на младите. Ред беше на Рикард Нилсен. Звезда Фариорските острови се намират в северната част на Атлантическия океан между Шотландия и Исландия и са протекторат на кралство Дания. Р. Докато благодареше на коменданта, Рикард се постара гласът му да звучи по-плътен. Както обикновено, беше подготвил писмено речта си и я бе научил наизуст. Застанал пред аудиторията. Рикард говореше за борбата, на която иска да посвети живота си, борбата на Исус за Божието царство. Изнесе лекцията си нервно, но същевременно някак монотонно и приспивно. Мнителният му непроницаем поглед се спря върху нея. Тя премига, докато гледаше как изпод потната му горна устна се нижат познатите безобидни, отекчителни фрази. Не реагира, когато нечия ръка докосна гърба й. После обаче върховете на пръстите се спуснаха по гръбнака й, стигнаха до кръста и не спряха дотам. Побиха я ледени тръпки под тънката лятна рокля. Обърна се и се вгледа в засмените кафяви очи на Роберт. Прииска и се и нейната кожа да е мургава като неговата, та той да не забележи руменината, избила по бузите й. Те, обади се Юн. Юн и Роберт бяха братя. Като по-малки винаги ги мислеха за близнаци, макар Юн да беше с година по-голям. Роберт наскоро навърши 17. В лице двамата наистина си приличаха като братя, но с годините се увеличаваха и разликите помежду им. Роберт, радостен и безгрижен, обичаше да се закача с околните и умееше да свири на китара. Не се явяваше обаче на време на богослуженията в храма и понякога, окуражен от одобрителните смехове на компанията, си позволяваше и по-груби шеги. В такива случаи се намесваше Юн, съвестно момче. Повечето му предричаха обучение в офицерската школа и, без да го изричат на глас, женитба с момиче от армията. Ала никой не очакваше подобно нещо от Роберт.
Юн беше с 10 см по-висок от брат си, но Робърт изглеждаше по-висок, защото Юн от 12 годишен започна да върви с приведен гръб, все едно върху плещите му тегне цялото бреме на света. И двамата имаха мургава кожа и хубави, правилни черти. Робърт обаче притежаваше и нещо друго, което липсваше у Юн. Зад очите на по-малкия брат се криеше някаква тъмна загадъчност. Тя хем искаше, хем се боеше да узнае повече за нея. Докато Рикард говореше, погледът й се плъзна над събралото се множество от познати лица. Някой ден тя щеше да омъжи за момче от армията на спасението, а после щяха да командироват двамата в друг град, в друг район. Но те щяха да се върнат в Йостгор, армията го купи и от сега нататък имението се превърна в мястото, където ще прекарват летата си. Встрани от множеството, на стълбите пред къщата, момче с руса коса милваше котка, настанила се в скута му. Усети как той я погледна, но успя да отмести погледа си, преди да го е разкрила. Само с него не се бе запознала. Знаеше името му – Мадс Гилстрюп, внук на предишните стопани на Йостгор. Мадс беше с няколко години по-голям от нея, а семейството му се славеше като богаташко. Струваше и се много симпатичен, но и доста самотен. Какво всъщност правеше той при тях? Пристигна с нощи. Цяла вечер обикаля наоколо с намръщено лице, без да заговори някого. На няколко пъти обаче тя усети погледа му върху себе си. Тази година всички я зяпаха. Нещо ново. Робърт я откъсна от мислите й. Сложи нещо в ръката и прошепна. Ела в плевника, когато генералското отроче приключи. Искам да ти покажа нещо. Робърт стана и тръгна, а тя погледна какво е пуснал в шепата й. Едва се сдържа да не изкрещи. Закрила уста с ръка, пусна пчелата в тревата. Насекомото още мърдаше, но нямаше нито крачета, нито крилца. Най-сетне Рикард завърши речта си. Тя видя как нейните родителите се оттеглят на масите за кафе заедно с майката и бащата на Робърт и Юн. И двете семейства се смятаха за част от така наречените силни фамилии в енориите си в Осло и тя знаеше, че я държат под око. Тръгна към клозета. Едва когато зави задъгъла и изчезна от полезрението им, се втурна право в плевника. Знаеш ли какво е това? Попита Робърт с мутирал глас, а очите му се смееха. Легнал в сеното, той дялкаше корен на дърво с сгъваемото си ножче, което неизменно носеше затъкнато в колана си. Вдигна дървото, за да види и тя какво е измайсторил. Беше виждала такова нещо само на рисунка. Надяваше се сумракът в плевника да му попречи да забележи руменината по лицето й. Не, излъга тя и седна до него в сеното. Той отново я стрелна с предизвикателния си поглед, сякаш знаеше за нея нещо, което дори самата тя не подозира. Без да свежда очи, тя се облегна на лакти. Мястото му е тук, мушна ръка той под роклята й. Тя усети как твърдият корен се плъзга по кожата и преди да успее да събере бедрата си, опря бикините й. Горещият му дъх лъхна шията й. Не дай, Робърт, прошепна тя. Направих го специално за теб, просъска той. Престани, не искам. Отказваш ми. На мен. Дъхът изсекна. Не се умя нито да отговори, нито да извика. Неочаквано от вратата на плевника долетя гласът на Юн. Робърт. Остави я, Робърт. Тя усети, че той престана да притиска дървото към стиснатите й бедра. Извади ръката си, но остави дървото под роклята й. Ела при мен. Юн сякаш говореше на непослушно куче. Робърт се засмя и стана. Намигна и излезе при брат си. Тя също се изправи и изтупа сеното от дрехите си, едновременно успокоена и засрамена. Отдъхна си, задето Юн прекрати играта. Но се смути, защото той явно сметна, че не става дума за невинна закачка. По-късно, по време на вечерната молитва на трапезата, тя се взираше жадно в кафявите очи на Робърт и поглъщаше с поглед устните му, от които се сипеха дума след дума. Изобщо не го слушаше, но се засмя в шепата си. Той беше полудял, а тя. Какво и ставаше и на нея? И тя полудя. И се влюби. Да, точно така, беше влюбена. Но това влюбване не можеше да се сравнява с детските й увлечения от миналата и по-миналата година. Сега усещането беше по-силно, по-значимо и по-вълнуващо. В леглото, докато се мъчеше да пробие с поглед тавана, отново я напуши смях. Леля Сара изсумтя на сън и спря да хърка. Отвън се чува и сигурно кокомявка. Ходеше и се до тоалетната. Никак не й се ставаше, но нямаше избор.
За да стигне до клозета, се налагаше да мине по росната трева покрай плевника, тъмен и плашещ през нощта. Затвори очи, ала и това не помогна. Измъкна се от спалния чувал, мушна крака в сандалите и излезе на пръсти. Бяха се появили няколко звезди, но с просветляването на небето на изток след около час щяха да изчезнат. Хладният въздух милваше кожата й, докато подтичваше, заслушана в непознати нощни звуци от насекоми, кротуващи през деня, от ловуващи животни. Рикард бе видял лисица в близката горичка. Дали животните, които скитат нощем, не са същите като денем, само дето издават различни звуци. Променят се. Менят си кожата, така да се каже. Клозетът се намираше на малко възвишение зад плевника, далеч от останалите постройки. Силуетът му постепенно порасна пред погледа й. Разкривената барака, построена от небоядисани дъски, деформирани, напукани и посивели от старост, нямаше прозорци, само отвор с формата на сърце, за да се проветрява. Най-сериозният недостатък на клозета обаче беше невъзможността да разбереш има ли някой вътре. Незнайно защо я обзе усещането за чуждо присъствие. Изкашля се. Очакваше да чуе заето, ако някой е влязъл преди нея. От едно дърво в гората литна сврака. Не се чуваше нищо. Качи се по каменните стълби. Хвана дървеното купче, то беше дръжката на вратата, и го дръпна. Срещу нея зина тъмнина. Отдъхна си. До клекалото имаше фенер, но реши да не го пали. Махна капака на тоалетната, затвори вратата и сложи райбера. Вдигна нощницата, свали си бикините и седна. Сякаш и се причу нещо. Не беше нито диво животно, нито сврака, нито насекомо с променен през нощта глас. Някой сякаш се шмугна бързо в избоялата трева зад клозета. Урината потече и заглуши звука отвън. Сърцето й заби учестено. Не бързаше да се изправи. Вдигна бикините си, докато се ослушваше в мрака. Чуваше се само леко шумолене от дърветата. Кръвта пулсираше в ушите й. Изчака сърцебиенето да се отложи, откачи райбера и отвори вратата. Застаналата на прага фигура запълваше целия отвор. Явно бе се спотаил на стълбите. Само след секунда я просна на седалото, затвори вратата и легна върху нея. Ти? Прошепна тя. Да, аз, отвърна той с неузнаваем, разтреперан и дрезгав глас. Очите му проблеснаха в мрака, когато захапа долната й устна до кръв, а ръката му дръпна бикините й. Тя лежеше като парализирана под острието на ножа, който гореше по кожата на врата й, докато той удряше слабините си в нейните още преди да е събул панталона си подобно на разгонено псе. Гъкнеш ли, ще те накълцам на парчета? Процеди той. Тя не издаде нито звук, беше само на 14 и вярваше, че ако затвори очи и се съсредоточи, ще види звездите през тавана. Бог има властта да върши такива неща, стига да поиска. Втора глава. Неделя, 13 декември 2003. Домашно посещение. Той оглеждаше чертите на лицето си в прозореца на мотрисата. Опитваше се да разбере къде се крие тайната. Но над червената си вратовръзка виждаше съвсем обикновено, безизразно лице с очи и коса, които на фона на стените в тунела между станциите Курселитерн изглеждаха черни като вечната нощ в парижкото метро. На коленете му лежеше вестник Монт. Прогнозираха снеговалежи, но над мотрисата улиците на френската столица все още лъщяха голи и студени под гъста ниска облачна пелена. Ноздрите му се разшириха и той вдиша слабия, строго специфичен мирис на влажен цимент, човешка пот, обгорен метал, одеколон, тютюн, мокра вълна и жлъчна киселина. Независимо колко се стараеха чистачите, така и не успяваха да отмият или прогонят тази упорита миризма от седалките. Въздушната струя от идващия насрещен влак раздруса стъклата. Бледи светли правоъгълници изместиха за малко мрака. Той повдигна ръкава на палтото си и погледна часовника, Сейкоуск 50. С него един клиент му изплати част от хонорара. По стъклото над циферблата вече се забелязваха резки и той се съмняваше дали не е менте. 7:15. Неделя вечер. Вагонът бе едва наполовина пълен. Огледа се. Както обикновено, голяма част от пътниците спяха по седалките. Особено през почивните дни. Жителите на Париж изключват, затварят очи и ежедневното им пътуване се превръща в безпаметен, изпълнен с вакуум отрязък от време, а червено-синята отсечка на картата с станциите представлява своеобразна свързваща линия от работата към свободата. В един вестник прочете за мъж, който цял ден се возил в метрото с затворени очи, от първата до последната станция и обратно.
Чак при вечерната проверка на вагоните от служителите в депото разбрали, че е мъртъв. Вероятно човекът съвсем умишлено е слязал в катакомбите на парижкото метро с намерението спокойно да измине в този бледо-жълт ковчег синята линия, свързваща живота с отвъдното. Самият той се бе запътил в противоположна посока. Към живота. Оставаха му само две задачи, таз вечерната и една в Осло. Последната задача. После щеше да напусне катакомбите завинаги. Преди вратите на Терн да се затворят, зави предупредителна аларма. После мотрисата набра скорост. Затвори очи и се помъчи да се представи другия мирис. На туалетен освежител за въздух, на топла урина. Мирисът на свободата. Вероятно майка му, учителка по професия, имаше право. Човешкият мозък има способността да възстановява подробно спомени в картини, но не и в миризми. Миризма. Под клепачите му се занизаха безброй картини. На 15 години седи в коридора на болницата във Вуковар и чува как майка му реди шепнешком молитва до апостол Тома, закрилника на строителите, и до Господ да пожали съпруга й. Чува бунтежа от обстрела на сръбската артилерия, разположена до реката, и писъците на оперираните в родилната зала. Впрочем вътре нямаше бебета, защото от началото на обсадата жените престанаха да раждат. Понеже в болницата работеше като момче за всичко, той се научи да игнорира и писъците, и артилерийските изстрели. Но не и миризмите. Най-силно усещаше една особена миризма, просмукала се дълбоко в ноздрите му. При ампутация хирурзите режеха месото до костта и за да не умре пациентът от кръвозагуба, използваха своеобразен поялник да изгорят артериите и те да се затворят. Мирисът на изгоряло месо и на кръв не можеше да се сбърка с друг. В коридора излиза лекар и подканва него и майка му да влязат. Двамата се приближават до леглото на баща му. Не смее да го погледне. Взира се упорито в голямата покафеняла ръка на баща си, впила се в дюшека, сякаш се мъчи да го разкъса на две. А това е по силите му, защото баща му се славеше като мъжът с най-силните ръце в града. Извиваше железни прътове. След като зидарите приключат с работата си, на строителната площадка отиваше баща му, хващаше с големите си ръце краищата на арматурните железа, стърчащи от отливката, и с бързо, старателно заучено движение ги огъваше и ги съединяваше. Бе виждал как работи баща му, все едно изстисква парцал. Още никой не бе изобретил по-ефективна машина от бащините му ръце. Стиска очи, когато чува гласа на баща си, променен до неузнаваемост от болка и отчаяние. «Изведете от тук момчето!» крещи той. Той сам поиска да. «Изведете го!» После гласът на лекаря. Кървенето спря, започваме. Някой го хваща под мишниците и го вдига на ръце. Той се мъчи да се съпротивлява, но е толкова малък и лек. Усеща миризмата на изгорено месо и кръв. Последно чува как лекарят казва: «Дайте триона!» Вратата зад него се хлопва и той се свлича на колене. Продължава молитвата на майка си. «Спаси го, Господи! Пощади го, пък макар и осъкътен. Бог има властта да прави чудеса, стига да поиска». Усети, че някой го гледа, отвори очи и се върна към реалността на парижкото метро. На отсрещната седалка жена с стегнати челюсти и изморен, отвеян поглед отмести очи от него. Секундарната стрелка на часовника му се местеше, докато той си повтаряше на ум адреса, за да го запомни. Опипа китката си. Пулсът му е нормален. Усещаше главата си малко олекнала, но бистра. Не го побиваха студени тръпки. Не се потеше. Не изпитваше нито страх, нито радост. Не се чувстваше напълно спокоен, но не се и тревожеше. Мотрисата намали. Станция Шарл дю Гол, Етоал. Погледна жената, преди да слезе. Тя го бе огледала доста подробно, но дори и да го видеше същата вечер, едва ли би го разпознала. Стана и пое към вратата. Спирачките изсвириха тихо. Дезодорант за туалетна и урина. И свобода. И тя като миризмата не се възкресява в човешката памет. Вратите на мотрисата се разтвориха. Звезда, звезда, звезда. Хари слезе на перона, вдиша топлия въздух и огледа бележката с адреса. Чу как вратите се затвориха зад гърба му и усети лек полъх при потеглянето на влака. Тръгна към изхода. Рекламно пано над ескалатора го осведоми как да пребори грип или настинка. Сякаш в отговор Хари се изкашля, бръкна в дълбокия джоб на вълненото си пълто и напипа кутия цигари под плоската бутилка и кутийката с млечни бонбони. Цигарата заподскача в устата му, докато излизаше през стъклената врата, оставяйки зад гърба си необичайната влажна топлина в подземието на Осло.
Изкачи стълбите и се озова в съвсем естествения за декември студ и мрак в норвежката столица. Инстинктивно се сви във връхната си дреха. Намираше се на площад Егер, там се събираха пешеходните зони в сърцето на Осло, ако изобщо можеше да се твърди, че през този сезон градът има сърце. Търговците държаха магазинчетата си отворени и в неделя, защото наближаваше Коледа, затова на Егер гъмжеше от забързани минувачи, които влизаха или излизаха от скромните четириетажни офис сгради наоколо. Хари прекоси площада, но се сети, че трябва да купи подарък за Бярне Мьолер. На другия ден човекът напускаше главното управление в Осло. Шефът на Хари, неговият най-влиятелен закрилник в полицията, най-сетне се престраши да осъществи житейската си мечта за по-непретенциозна кариера и по-малък град. От следващата седмица Мьолер започваше работа в Берген като старши спецразследващ в местната дирекция. А това на практика означаваше, че Мьолер ще си прави каквото си иска до пенсионирането си. Чудесно, но защо в Берген? Дъжд и влажни планини. Мьолер дори не е родом оттам. Хари харесваше шефа си, но често не го разбираше. Край Хари мина олюляващ се мъж в шушляков гъщеризон. Приличаше на космонавт. Ухили се глуповато, а от пълните му розово-червени бузи излезе пара. Всички хора наоколо вървяха с приведен гръб и неприветливи студени лица. Бледа жена в тънко черно кожено яке с дупки на лактите премръзнала пристъпваше от крак на крак пред часовникарското ателие, а погледът й шареше неспокойно с надеждата скоро да зърне пласьора си. Дългокос брадясъл просяк в топли модерни младежки дрехи седеше на земята, облегнат на уличен фенер, заел йогийска поза, навел глава, сякаш медитираше, а пред него се мъдреше кафява картонена чаша от капучино. Хари забелязваше, че през последната година просяците са се увеличили. Приличаха си. Дори използваха еднакви картонени чаши, нещо като парола помежду им. А вероятно просяците представляват същества от друга вселена, които тихомълком завземат града му, улиците му. И какво от това? Да заповядат? Хари влезе в часовникарското ателие. Можете ли да го поправите? Попита той младия мъж зад тезгяха и му подаде стар ръчен часовник, подарък от дядо му. Получи го в деня, когато погребаха майка му. Хари остана почти шокиран, но дядо му го успокои с думите, че традицията повелява всеки човек да подари часовника си на свой син или внук. Обърна му внимание на свой ред той също да завещае часовника на някого. Само не го оставя и за последния момент, предупреди го старецът. Хари беше забравил за това, но през есента Олег му гостува в апартамента на улица София и случайно намери сребърния часовник в едно чекмедже, докато търсеше геймбоя на Хари. Олег, въпреки само 9-те си години отдавна показал на Хари колко го превъзхожда в общата им страст. По остарялата компютърна игра Тетрис, сега заряза дългоочаквания дуел и се зае да чувърка и да върти часовника, за да го накара да тръгне. Развалене, обясни Хари. И? Пренебрежително подхвърли Олег. Всичко може да се поправи. Хари тайно се надяваше малкият да е прав, но понякога изпитваше известни съмнения. Поколеба се дали да не запознае Олег с рок-бандата UK Валентин Ерне и с албума им, озаглавен именно "Всичко може да се поправи", но като размисли, стигна до извода, че майката на Олег, Ракел, едва ли ще приветства идеята на бившия си приятел с сериозни алкохолни проблеми да пуска насипа и песни за въздействието на спиртните напитки, написани и изпълнени от музикант, починал от свръхдоза хероин. Можете ли да поправите този часовник? Поинтересува се Хари. В отговор младият мъж зад тезгяха го взе и го отвори с умели, с ръчни движения. Не си струва. Моля. Във всеки антикварен магазин ще намерите по-хубав часовник за по-малко пари, отколкото ще платите за поправката на този. Няма значение, опитайте се да го поправите. Добре, младият мъж, вече започнал да разучава вътрешностите на часовника, изглеждаше доволен от решението на Хари. Елате следващата сряда. Хари излезе от ателието. Чу лек звук от струна на китара през усилвател. Китаристът, младеж с рядка брада и ръкавици без пръсти, настройваше инструмента. Наближаваше времето за поредния традиционен предколеден концерт на площад Егер, на който изявени певци и музиканти забавляваха публиката с цел да се съберат благотворителни средства за армията на спасението. Пред бандата, застанала зад емблематичната за армията черна коледна тенджера за волни пожертвования, окачена на стойка насред площада, вече се трупаха нетърпеливи зрители.
Ти ли си? Хари се обърна. Въпроса зададе жената с наркоманския поглед. Ти си, нали? Идваш на среща с Снупи, нали? Трябва ми незабавно една доза 0,1, имам. Съжалявам, прекъсна я Хари. Бъркате ме с някого. Тя го погледна, наклони глава и присви очи, все едно се опитваше да прецени дали я лъже. Ти си. И преди съм те виждала. Полицай съм, за това. Тя се сепна. Хари си пое въздух. Реакцията й се появи с закъснение, сякаш се нуждаеше от повече време, та думите му да си проправят път до мозъка и през изпържените и унищожени нерви. В очите й припламна омраза. Хари не се изненада. Ченге ли си? Нали се разбрахме да не мърдате от плата? Хари отмести поглед към вокалиста. Фу! Презрително изсумтя жената и застана пред него. Ти не си от наркоотдела, ти си оня, дето го даваха по телевизията, дето уби. От отдела за борба с насилието съм, прекъсна я Хари и я хвана под ръка. Слушай, отиди на плата. Там ще намериш каквото ти трябва. Не ме принуждавай да те закопчея. Не мога, отскубна се тя. Хари тутък си съжали и вдигна отбранително длани. Поне ми обещай, че от тук няма да купуваш нищо, и се махам. Става ли? Тя пак наклони глава на една страна. Тънките й обезкървени устни се разтеглиха, сякаш намираше нещо забавно в създалата се ситуация. Да ти кажа ли защо не мога да сляза на плата? Хари зачака. Защото хлапето ми е там. Стомахът му се сви. Не искам да ме вижда в това състояние, продължи жената. Чаткаш ли, полицайче? Хари се вгледа в упоритото й лице, докато се мъчеше да измисли какво да й отговори. Весела Коледа, пожела му иронично тя и му обърна гръб. Хари пусна цигарата в покафенелия дребнозърнест сняг и тръгна. Искаше да приключи възможно по-скоро и неприятната задача. Не гледаше хората, с които се разминаваше. Те също не вдигаха очи към него. Вървяха, забили поглед в леда, все едно ги глождеше гузна съвест, все едно се срамуваха, че са граждани на една от най-щедрите социал-демократични държави на света. Защото хлапето ми е там. На булевард Фреденсбург, до Дайхманската библиотека, Хари спря пред номера, написан върху плика в ръката му. Отметна глава, фасадата на сградата, боядисана в сиво и черно, явно бе ремонтирана скоро. Сбъднатата мечта на всеки художник на графити. По някои от прозорците вече висеше коледна украса. Мека жълта светлина струеше от привидно топлите спокойни домове. А може би наистина са топли и спокойни, насили се да се убеди Хари. Насили се, защото няма как 12 години да работиш в полицията, без да прихванеш задължителната за служителите на реда предубеденост към човешката природа. Все пак трябваше да му се признае, че се старае да дава отпор на мизантропската си нагласа. Намери името на звънците, затвори очи и се помъчи да измисли как да се изрази най-подходящо. Никакъв резултат. Гласът й продължаваше да го смущава. Не искам да ме вижда в това състояние. Хари се отказа. Нима има начин да съобщиш печална вест, подходящо? Натисна с палец студеното метално копче. От вътрешността на сградата се разнесе звънене. Звезда, звезда, звезда. Капитан Юн Карлсен пусна звънеца, остави тежките найлонови торби на тротуара и вдигна поглед към фасадата. Мазилката на сградата, все едно преживяла обстрел с лека артилерия, се лющеше на едри парчета, а дъски заместваха прозорците на обгорял от пожар апартамент на първия етаж. Първоначално капитанът се обърка и подмина синята жилищна сграда, където живееше Фредриксен. Всички фасади на улица Хаусман изглеждаха досущ еднакви, сякаш студът е изсмукал от тях и последната капка цвят. Едва при къщата с надпис "Западния бряг" разбра, че трябва да се върне назад. На стъклената врата към двора имаше пукнатина с формата на буква Пето римско. Знакът на победата. Юн се загърна в шубата си, доволен, задето униформите на армията на спасението са от дебела чиста вълна. След като завърши офицерската школа, следваше да получи нова униформа, но в складовете на армията не се намери подходящ размер за Юн. Затова му отпуснаха плат и го изпратиха при шивач, който издуха облак цигарен дим в лицето му и заяви, без Юн да го е питал, че не смята Исус за свой спасител. Независимо от убежденията си, шивачът свърши чудесна работа и Юн му бе много благодарен, защото за пръв път му се случваше да носи удобна дреха. Повечето му познати твърдяха, че униформата не му стои по мярка главно защото ходи прегърбен.
А минувачите, видали го да върви по Хаусман същия следобед, вероятно си обясняваха приведената му фигура с ужасно студения декемврийски вятър, който подмяташе ледени иглички и замръзнали отпадъци по тротуарите и по натоварените булеварди. Според близките на Юн обаче той вървеше прегърбен, за да тушира внушителния си ръст и да се доближи до по-ниските от себе си. Ето сега например, той отново се наведе и пусна монета от 20 крони в кафява картонена чашка в мръсна, разтреперена ръка. Как си? Обърна се Юн към просяка с вид на безформен вързоп, изхвърлен на тротуара. Кръстосал крака, клетникът седеше върху опърпан кашон и мръзнеше в снежната виелица. Чакам на опашка за метадонова терапия, отговори той с беззвучен и отсечен глас. Думите му прозвучаха като несполучлива декламация на наизустен псалм. Просякът се взираше в коленете на Юн. Защо не се отбиеш в кафенето ни на улица Юрте? Предложи капитанът. Там ще се постоплиш, ще ти дадат топла храна. Останалата част от думите ми се изгубиха в ръмженето на автомобилите, защото светофарът светна зелено. Нямам време, отвърна вързопът. Да ти се намира 5-10. Юн така и не спря да се удивлява какво постоянство проявяват наркоманите в опитите си да получат каквото искат. Въздъхна и пусна банкнота от 100 крони в картонената чаша. Провери дали няма да си намериш топли дрехи в магазините в Ретекс. Ако ли не, в кафене в Юрлюсе Звезда получихме нови зимни якета. Ела да ти дадем. Ще замръзнеш в това тънко дънково яке. Звезда в Юрлюсе Норф. Пътеводна светлина. Р. Изрече всичко това с примирението на човек, напълно наясно, че дарението му ще се използва за покупка за дрога. И какво от това? Историята се повтаря. Този клетник не е нито първият, нито последният. Представлява поредната нерешима морална дилема, с каквито е изпълнено ежедневието му. Юн натисна звънеца още веднъж. Погледна отражението си в мръсната витрина на магазина. Тея му казваше, че изглежда величествен. Напротив, той е съвсем обикновен войник. След като свърши с задълженията си обаче, този войник ще се втурне по булевард Мьолер над река Акершелва, откъдето започва източната част на града и квартал Грюнерльока, после ще мине през парка Софиенберг, ще спре на улица Гьотеборг номер 4, където се намира жилищна сграда, собственост на армията, с апартаменти, отдавани под наем на нейни служители. После ще влезе в входба и ако срещне някой съсед, ще го поздрави с надеждата човекът да си помисли, че Юн се прибира в апартамента си на 4-тия етаж. Вместо да се прибере обаче, Юн ще се качи с асансьора на 5-тия етаж, ще мине по проход в входа, ще се ослуша, за да провери дали е чисто, ще се втурне към вратата на тея и ще почука по речения начин. Тя ще отвори вратата, а с нея и обятията си, а той ще се сгуши там и ще се разтопи. Земята се разтресе. Отначало помисли, че целият град се разтърси до основи, но после разбра откъде идва вибрацията. Остави на земята едната торба и извади мобилния си телефон от джоба. На екрана се изписан номерът на Рагнхил. Днес му звънеше за 3-ти път. Той знаеше, че няма за кога да отлага. Налагаше се незабавно да й съобщи за годежа му с тея. Само да намери точните думи. Прибра телефона и не погледна повече отражението си във витрината. Взе обаче решение. Ще престане да се бои. Ще бъде откровен. Ще се превърне в велик войник. Заради тея на улица Гьотеборг. Заради баща си в Тайланд. В името на Бог. Кой е? Попита раздразнен глас по домофонната уредба. Здравейте, аз съм Юн. Юн от армията на спасението. Той зачака. И какво искаш? Изпращя гласът. Нося ви храна. Сигурно имате нужда от... А цигари носиш ли? Юн преглътна и разтъпка крака в снега. Не, този път парите ми стигнаха само за храна. Проклятие. Мълчание. Ало. Извика Юн. Да, мисля. Ако искаш, ще дойда по-късно. Механизмът за отваряне се задейства и Юн побърза да се шмугне вътре. По стълбището се търкаляха празни бутилки, вестници и жълти ледени шушулки от урина. Студът си имаше и предимства, така поне Юн си спести вдишването на острата, кисело-сладникава смрад, която изпълваше сградата в по-топли дни. Мъчеше се да върви с пъргави стъпки, но се спъна по стълбите. Жената го чакаше на вратата, забила поглед в торбите му. Явно за да не ме гледа в очите, предположи той.
Жената имаше силно подпухнало, обезформено лице, резултат от дългогодишна злоупотреба с алкохол. Теглото й надминаваше препоръчителните норми. Под халата си носеше мръсна тениска. От вратата лъхна неприятна миризма на застояло. Юн спря на стълбищната площадка и остави торбите. Мъжът ти вкъщи ли е? Звезда, звезда, звезда. Да, вкъщи си е, отвърна тя на приятен френски. Беше хубава. С високи скули и големи бадемовидни очи. Тесни, бледи устни. Облечена с вкус. Или поне онази част от нея, която се подаваше през процепа на открехнатата врата. Той инстинктивно оправи червената вратовръзка на врата си. От нея го разделяше верига, изработена от солиден месинг. На тежката дъбова врата нямаше табела с имената на обитателите. Докато чакаше пред сградата на авеню Карно портиерката да му отвори, забеляза, че всичко изглежда ново и скъпо. Бравите, звънците, ключалките. А мръсотията и прахът, наслоени върху бледо-жълтата фасада и белите штори, само още веднъж подчертаваха престижа на този парижки квартал. В входа висяха оригинални маслени платна. За какво става дума? Погледът и интонацията й не бяха нито враждебни, нито дружелюбни, но в гласа й се долавяше леко недоверие заради незадоволителното му произношение. Нося съобщение, мадам. Тя се поколеба. В крайна сметка постъпи според очакванията му. Добре. Бихте ли изчакали? Ще го доведа. Тя затвори вратата и заключи с леко щракване на добре смазан механизъм. Той си разтъпка краката. Трябваше да заляга повече над френския. Вечер майка му редовно го мъчеше с английски думи, но така и не успя да го научи на френски. Прикова поглед във вратата. Френско отваряне. Френско посещение. Красота. Сети се за Джорджи. Джорджи с светлата усмивка, година по-възрастен от него, т.е. в момента на 24. Дали все още е толкова хубав? Рус, дребен и мил като девойка. Някога беше влюбен в Джорджи с безусловната, лишена от предразсъдъци любов, каквато само децата са способни да изпитват едно към друго. Отвътре се чуха стъпки. На мъж. Някой отключи. Синя линия от работата към свободата. Скоро ще завали сняг. Той се приготви. Звезда, звезда, звезда. На вратата се появи лицето на мъжа. Какво, по дяволите, искаш? Юн вдигна найлоновите торби и се опита да се усмихне. Топъл хляб. Уха е чудесно, нали? Фредриксен сложи голямата си по-кафеняла ръка върху рамото на жена си и я избута настрани. На мен ми мирише само на християнска кръв. Изрече го с ясната дикция на трезвеник, но воднистите ириси на брадатото му лице говореха за друго. Помъчи се да спре поглед върху торбите. Макар да беше едър и силен, изглеждаше вътрешно ступен. Сякаш скелетът и дори черепът му се бяха смалили. От злобното му лице висеше кожа, 3 номера по-голяма от необходимото. Фредриксен зашари с мръсния си показалец по пресните дръскотини на носа си. Няма ли да ни изнесеш някоя проповед? Не, всъщност дойдох само да. О, хайде, войнико. Все имаш да кажеш нещо, нали? За душата ми, например. Юн се сви в униформата си. Не, аз се разпореждам с човешките души, Фредриксен. Но поне мога да ви донеса малко храна. Кажи някоя мъдрост, Както вече ти казах. Проповядвай. Юн гледаше Фредриксен. Хайде, отвори си малката влажна гадна устичка и проповядвай. Изрева Фредриксен. Проповядвай, за да можем да изядем храната ти с чиста съвест, високомерен християнски дявол такъв. Почвай. Да приключваме по-бързо. Какво е Божието послание за днес? Юн отвори уста и пак я затвори. Преглътна. Направи втори опит и този път успя да издаде звук. Бог ни е пратил сина си, за да изкупи греховете ни. Лъжеш. Звезда, звезда, звезда. Не, за съжаление не лъжа, поклати глава Хари и погледна шокираното лице на мъжа. От вратата се носеше мирис на готвено. Чуваше се подрънкване на прибори. Семейен мъж, баща. Досега. Мъжът се почеса по ръката, приковал поглед над главата на Хари, все едно се взира в нещо, което се намира над полицая. Дращенето от ногтите по кожата прозвуча неприятно. Дрънченето спря. Зад мъжа предпазливо се приближи съпругата му и сложи ръка на рамото му. После надникна с големите си изплашени очи. Какво се е случило, Биргер? Полицаят дойде да ни съобщи нещо, беззвучно отвърна той. Какво е станало? Повтори жената и погледна Хари. Да не е нещо с момчето ни. Спер?
Да, госпожо Холмен, кимна Хари и долови страха в очите й. Мъчеше се да намери подходящите думи. Открихме го преди 2 часа. Синът ви е мъртъв. Хари отмести поглед от нея. Но той, къде? Гледаше ту полицая, ту съпруга си, който продължаваше да се чеше по ръката. Ще я разкървави, помисли си Хари и си прочисти гърлото. В контейнер в залива Бьорвика. Опасенията ни се потвърдиха. Починал е преди няколко дни. Биргер Холмен изгуби равновесие. Олюля се назад в осветеното антре и се хвана за закачалката. Жената пристъпи напред. Съпругът й се строполи на колене зад нея. Хари си поедах и бръкна във вътрешния джоб на пълтото си. Първо напипа студената метална плоска бутилка. После намери каквото търсеше. Извади плик. И без да е прочел писмото, се досещаше какво е съдържанието му. Официално кратко съобщение за смъртта на близък човек. Никакви излишни думи. Документ, продукт на бюрократичната система. Съжалявам, но служебните ми задължения изискват да ви дам това. Звезда. В какво се състои работата ви? Попита дребният мъж на средна възраст с претенциозно френско произношение, характерно не за елита на обществото, а за първенютата. Посетителят го огледа внимателно. Мъжът изглеждаше точно като на снимката в плика, с същия възел на вратовръзката и същия червен широк домашен халат. Не знаеше в какво се е провинил този мъж. Едва ли бе посегнал на някого, въпреки раздразнението, изписано по лицето му, мъжът зае отбранителна, почти изплашена поза, независимо че стоеше на вратата на собствения си дом. Дали е откраднал пари? Или е извършил злоупотреба? Приличаше на счетоводител. Ала едва ли се занимава с крупни суми. Имаше хубава съпруга, но изглеждаше като мъж, който си позволява забежки. Вероятно си е легнал с жена на болезнено ревнив и отмъстителен съпруг. Не. Дребните мъже с доходи малко над средните и с съпруги, чието вид е по-атрактивен от техния, по принцип се вълнуват повече от вероятността да не би жените им да им изневерят, отколкото от собствените си възможности за похождения. Незнайно защо мъжът го дразнеше по някакъв начин. Вероятно точно там се крие причината. Мъжът е подразнил някого. Мушна ръка в джоба си. Работата ми, подхвана той и опря цевта на пистолета Лама Минимакс, купен на скромната цена от $300, опънатата месингова верига на вратата, се състои в това. Прицели се над заглушителя. Представляваше обикновена метална тръба, закрепена за нарезите, изработена от загребски ковач. Черното плътно тиксо около горната част на цевта служеше само за уплътнение. Можеше, разбира се, да купи от така наречените качествени заглушители, много по-скъпи, но това беше напълно излишно. Така или иначе нито един заглушител не е в състояние да притъпи напълно звука от куршума, преминаваш звуковата бариера, нито шума при срещата на горещ газ с студен въздух, нито щракването на механичните части на пистолета, които се удрят една в друга. Само в холивудските екшъни е възможно пистолетите с заглушители да изпукат леко като пуканки под капака на тенджера. Изстрелът изсвистя като къмшик. Той надникна през тесния отвор. Мъжът от снимката падна назад, без да гъкне. Въпреки приглушеното осветление в коридора видя в огледалото на стената отражението на вратата и едното си око, широко отворено и с златен ореол. Мъртвецът лежеше, проснат върху дебел килим в бургундско червено. Дали беше персийски? Явно все пак е имал пари. Вече имаше само малка дупка на челото. Вдигна очи и погледна съпругата му. Ако изобщо му е съпруга. Тя стоеше на прага към някаква стая. Зад нея имаше голям жълт хартиен абажур. Закрила уста с ръка, тя го гледаше втренчено. Той и кимна. После затвори внимателно вратата, прибра пистолета в кобура, окачен на през рамка, и заслиза по стълбите. Никога не ползваше асансьор при отстъпление. Не се качваше във взети под наем автомобили, в мотоциклети или в други превозни средства, които при повреда спират. Не тичаше. Не говореше и не викаше. Евентуални показания на очевидци за гласа му също биха улеснили полицията при издирването му. Отстъплението, макар да криеше най-много рискове, беше любимата част от работата му. Чувстваше се в безтегловност, във вакуум. На първия стаж пак срещна портиерката. Стоеше пред вратата на жилището си. Изгледа го колебливо. Той се сбогуваше пнешком с нея, но тя не отвърна на поздрава му. Само продължи да го гледа втренчено.
След час полицията щеше да я помоли да опише заподозрения. И тя щеше да го направи. Мъж на среден ръст, съвсем обикновен на външен вид, на около 20 години, може би дори 30, но не и 40. Поне по нейна преценка. Той излезе на улицата. Париж бучеше като прииждаща буря, която обаче така и не се развихра, макар да е неумолимо надвиснала. Пуснала мамини Макса в предварително набелязан уличен контейнер. В Загреб го чакаха още два съвсем нови пистолета от същата марка. Заради поръчената бройка му направиха отстъпка. Когато половин час по-късно автобусът мина покрай Порт дю Ла Шапел по магистралата между Париж и летище Шарл дю Гол, във въздуха трепкаха снежинки и се стелеха по земята между редалите бледо-жълти стръкчета трева, надигнали в коченените си телца към мрачното небе. Веднага след проверката на гише летищен контрол влезе в мъжката тоалетна, застана на края на редицата бели писуари, разкопча си панталона и насочи струята към белите ароматизиращи таблетки в дъното на тоалетната чиния. Затвори очи и се концентрира върху сладникавия мирис на паради хлоробензен и парфюм с аромат на лимон от J.J. Chemicals. По синята линия към свободата остана само една спирка. Изрече тихо името, за да усети как му въздейства. Осло. Трета глава. Неделя, 13 декември. Ухапване. Хари седеше, облегнат на стола си в кабинет 605 в червената зона на 6-тия етаж на главното полицейско управление, внушителна постройка от бетон и стъкло. Халворшен, младият колега на Хари, с когото работеха заедно на площ от 10 квадратни метра, обичаше да нарича служебното си място лаборатория за разкриване на убийства. Хари, от своя страна, често си позволяваше да мачка самочувствието на Халворшен с уточнението, че по-подходящо название би било лаборатория за обучение на неопитни кадри. В момента Хари беше сам. Взираше се в стената, където бе редно да има прозорец, но такъв, за жалост, нямаше. Беше неделя, Хари написа доклада си и вече нищо не го спираше спокойно да се прибере вкъщи. Защо тогава просто не го направи? През въображаемия прозорец виждаше как снежинките се сипят като конфети върху зелените, червени и сини контейнери в заграденото пристанище в залива Бьорвика. Разкриха случая. Пер Холмен, млад наркоман, зависим от хероина и преситен от живота, си бе теглил куршума в един от тези контейнери. С пистолет. Никакви следи от насилие. Намериха оръжието до трупа. Доколкото информаторите на полицията бяха запознати, Пер не дължеше нори на дилърите. Обикновено те изобщо не се опитваха да замаскират екзекуциите на свои нелоялни клиенти. Точно обратното, правеха ги доста показни. Следователно Пер Холмен се бе самоубил. Защо тогава да си загуби вечерта в тършуване из ветровит, неприветлив товарен склад, където ще преживее поредната порция потискащи емоции? Хари погледна вълненото си пълто, метнато на закачалката. Съдържанието на малката плоска бутилка във вътрешния му джоб си стоеше непокътнато още от октомври, когато отиде във Вин Монополе, купи Джим Бим, наля половината уиски в плоската бутилка и изхвърли останалата част от течността в мивката. От тогава не се разделяше с отровата, както някога нацистите непрекъснато носели таблетки цианид в обувките си. Откъде тази глупава приумица? Все едно. Важното бе, че се оказа ефективна. Погледна си часовника. Наближаваше 11. Вкъщи го очакваше неподдържана кафеварка и DVD с филма "Всичко за Ева", отдавна се канеше да го гледа. Шедьовърът на Манкиевич от 1950 година с Бети Дейвис и Джордж Сандърс. Замисли се. Няма как, ще отиде до контейнерите на пристанището. Вдигнал яката на пълтото си, Хари застана с гръб към северния вятър, който духаше през високата ограда и образуваше преспи около контейнера зад нея. Депото с големите си празни площи нощно време приличаше на пустиня. Заграденото пространство беше осветено, но под напора на вятър лампите се олюляваха и по пътечките между контейнерите, наредени по 2-3 един върху друг, прибягваха сенки. Хари насочи вниманието си към червен контейнер, чието цвят никак не подхождаше на оранжевата полицейска лента. Металната кутия представляваше чудесно убежище през декември, имаше същите размери и предлагаше същите удобства като необзаведена килия в ареста на главното полицейско управление. В доклада, изготвен от екипа на местопрестъплението, впрочем екип бе силно казано за един следовател и един криминолог, пишеше, че от известно време не заключвали празния контейнер. Не го заключвали.
По думите на охранителя, заключването на празни контейнери не им била първа грижа, защото заграденият район се намирал под постоянно наблюдение. Нищо чудно, че вътре се бе настанил наркоман. Вероятно Пер Холмен е бил един от многото, които се подвизават в залива Бьорвика, намиращ се само на хвърляй от супермаркета за дрога на площад Плата. Сигурно охранителят съвсем умишлено си затваря очите, когато някой окаяник се подслони в празен контейнер. Съчувства на наркоманите, а така ги спасява от измръзване. Контейнерът нямаше ключалка, но портата на оградата бе снабдена с здрав катинар. Хари веднага съжали, задето не предупреди охраната за посещението си. Ако изобщо имаше някаква охрана, не се виждаше жива душа. Погледна си часовника. Помисли малко. Вдигна глава към върха на оградата. Намираше се в задоволителна физическа форма. Отдавна не се беше чувствал по-здрав. След фаталния рецидив през лятото не бе близвал алкохол. Тренираше редовно в фитнес залата на управлението. Повече от редовно. Преди да падне първият сериозен сняг, счупи рекорда на Том Валер на бягане с препятствия. Няколко дни по-късно Халворшен го попита дали усилените му тренировки имат нещо общо с Ракел. Двамата вече не се срещат, с такова впечатление бил останал младият полицай. Хари обясни на колегата си съвсем стегнато, но недвусмислено, че макар да работят в един кабинет, няма намерение да споделя с него подробности от личния си живот. В отговор Халворшен само свира мене и попита с кого освен с него Хари би могъл да сподели проблемите си. Реакцията на Хари потвърди предположението на Халворшен, шефът му стана веднага и излезе демонстративно от кабинета. 3 метра. Безбодлива тел. Лесна работа. Хари протегна ръце и се хвана за оградата, подпря крака в основите и се надигна. Повдигна първо дясната си, после и лявата си ръка. Краката му увиснаха във въздуха. Стъпи върху оградата. Движеше се като гъсеница. После се прехвърли от другата страна. Вдигна резето и отвори контейнера. Извади черен джобен фенер, наведе се под ограничителните ленти и влезе. Вътре цареше пълна тишина. Сякаш и звуците бяха замръзнали. Включи фенера и го насочи към вътрешността на контейнера. Конусовидният лъч освети очертана стебешир площ. Там бяха открили трупа на Пер Холмен. Беате Льон, ръководител на отдела по експертно-криминална дейност с адрес Брюнсалеен, му показа снимките. Пер Холмен седял, облегнат на стената, с дупка в дясното слепоочие и пистолет от дясната страна. Наоколо нямало много кръв. Това е единственото предимство на изстрелите в главата. Пистолетът, малък калибър, бе оставил едва забележимо входно отвърстие на раната. Нямало изходна рана. Специалистите от Съдебно-медицинския институт открили куршума в черепа на мъртвеца, където късчето олово влетяло като билярдна топка и направило на каша онова, с което Пер Холмен е разсъждавал, с което е взел решението да сложи край на живота си и с което е дал команда на показалеца си да натисне спусъка. Направо необяснимо, коментираха обикновено колегите му, случеше ли се да се натъкнат на самоубил се млад човек. Хари предполагаше, че думите им са продиктувани от желанието да пощадят психиката си, като отхвърлят идеята за непреодолимото отчаяние, споходило младежа. Иначе не разбираше какво необяснимо има в самоубийството. И въпреки това използва същия израз този следобед, когато, застанал на стълбището, видя как бащата на Пер Холмен се свлече на колене в тъмното антре, а гърбът му се разтресе от ридания. Понеже не можеше да утеши почернените родители с успокоителни слова за Бог, за спасението, за живота след смъртта и за смисъла на човешкото съществуване, Хари отрони безпомощно познатата фраза, направо необяснимо. Изгаси фенера, прибра го в джоба си и потъна в мрака. Сети се за баща си. Улав Хуле, пенсиониран учител и вдовец. Живееше в къща в квартал Опсал. Очите му грейваха, когато веднъж в месеца му гостуваха Хари и Сьос. Започнаха ли обаче да пият кафе и да говорят за незначителни случки, пламъкът в очите му умираше. Защото единственото важно нещо в живота му се намираше на снимка върху пяното й. Улав Хуле нямаше никакви занимания освен четенето на книги за страни, които нито имаше възможност, нито желание да посети, понеже вече нямаше как да я вземе със себе си. В редките случаи, когато я споменаваха, Улав Хуле говореше за смъртта и като за най-голямата загуба в живота ми. Хари се замисли как ли би окачествил баща му деня, в който му съобщят за смъртта на сина му. Излезе от контейнера и тръгна към оградата. Хвана се за нея.
Настъпи миг на пълна тишина. Вятърът притаи дъх, сякаш за да се ослуша или да поразмисли. В зимния мрак се чуваше само спокойното жужене на града. И как хартия, подмятена от вятъра, стържи леко по асфалта. Какъв вятър? Той отдавна утихна. Не е хартия, това е шум от стъпки. Бързи, леки стъпки. Не на човек. На животно. Сърцето на Хари се разтоптя лудо. Започна да се катери по оградата. Едва в последствие си даде сметка кое го изплаши толкова. Тишината и това, че не чу нито ръмжене, нито какъвто и да е предвестник на нападение. Сякаш животното в тъмнината изобщо не искаше да го стресне. Дебнеше го. Ако Хари се интересуваше малко повече от кинология, вероятно щеше да знае, че само една единствена раса кучета не ръмжат, нито когато са изплашени, нито когато нападат черните мецнери. Хари чу как животното наруши ритъма на хода си. Пак настъпи тишина. Налагаше се да побърза, защото кучето явно скочи. Хари ритна с крак в тъмното. Твърдението, че човек не усеща болка, когато страхът предизвика насищане на кръвта с адреналин, е меко казано неточно. Хари изкрещя. Големите остри кучешки зъби се забиха в десния му прасец и потънаха дълбоко. Стигнаха до чувствителната костна мембрана. Оградата издрънча. Силата на тежестта ги дърпаше към земята, но Хари, макар и напълно отчаян от ситуацията, се мъчеше да се задържи. При други обстоятелства щеше да отърве лесно кожата. Всяко друго куче с теглото на черен мецнер в зряла възраст би изпуснало жертвата си. Но зъбите и челюстната мускулатура на мецнера са предназначени за чупене на кости. Оттам носи началото си слухът, че мецнерът е роднина на костноядната петниста хиена. По тази причина кучето увисна на прасеца на Хари, забило два горни зъба, стискащи здраво, и един долен за стабилизиране на захапката. Мецнерът си бе счупил другия долен зъб още на 3-месечна възраст при сблъсък с стоманена протеза. Хари опря левия си лакът върху ръба на оградата и се помъчи да повдигне нагоре цялото си тяло, но кучето бе мушнало едната си лапа в мрежата на оградата. Хари извади фенера, стисна здраво гумената дръжка и погледна надолу да види какво представлява животното. Светлината проблесна матово в черните очи и черната му цуна. Хари замахна с фенера и удари мецнера между очите с всичка сила. Костта даже изпука. Замахна втори път и му нанесе още един удар. Уцели му цуната му. После заудря отчаяно очите му, които дори не мигнаха. Фенерът се изплъзна от ръката му и падна на земята. Кучето не отпусна хватката около крака му. Силите на Хари се топяха с всяка изминала секунда. Вече едва се държеше за оградата. Не му се мислеше какво го очаква, но нямаше как да се самозалъгва. Помощ. Вятърът, който отново се бе усилил, отнесе немощния му вик. Хари промени захвата. Досмеша го. Нима ще свърши така. Ще го намерят в контейнерното депо с гърло, прегризано от куче пазач. Пое си дъх. Зъбчатите върхове на оградата се забиваха в мишниците му, пръстите му изтръпнаха. Само след секунди щеше да се предаде. Да имаше поне някакво оръжие в себе си. Или бутилка вместо малката плоска манерка. Щеше да я струши и да пробуде кучето с нея. Манерката напрегна последните си сили, бръкна във вътрешния си джоб и извади плоската бутилка. Лапна гърлото, захапа здраво капачката с зъби и я отвъртя. Течността потече в устата му. По тялото му премина живителен тласък. Боже мой! Притисна очи към оградата и далечните светлини от хотел Плаза и от хотел Опера се превърнаха в бели ивици на черен фон. Отпусна дясната си ръка над червената паст на звяра, изплю капачката и алкохола в устата си, процеди на здраве и изсипа цялото съдържание на бутилката върху кучето. В продължение на 2 безкрайни секунди 2 черни кучешки очи се взираха в Хари с безкрайно удивление, докато кафявата течност се стичаше по крака му право в зиналата уста на мецнера. Кучето пусна прасеца му. Хари чу удара на жива плът в асфалта, последван от скимтене и хъхрене. После лапите застъргаха по земята и животното потъна в мрака, от който се бе появило. Хари се преметна през оградата. Запретна крачула на панталона си. Не му беше нужен фенер, за да прецени, че и тази вечер няма да гледа всичко за Ева. Запъти се към спешна помощ. Звезда, звезда, звезда. Легнал в скутената, Юн слушаше с затворени очи равномерното жужене на телевизора и се наслаждаваше на спокойствието. Даваха един от любимите й сериали, Кралят от Бронкс. Не се ли казваше Кралят на Куинс? Пита ли брат си дали ще поеме дежурството на площад Егер?
Попита Тея. Беше положила ръка върху очите му. Юн усещаше лека, сладникава миризма, носеща се от кожата й. Явно току-що си бе сложила инсулинова инжекция. Какво дежурство? Изненада се той. Тя си дръпна ръката и го изгледа с недоумение. Спокойно, разсмя се Юн. Отдавна съм се разбрал с Роберт. Съгласи се. Тя въздъхна с леко униние. Юн хвана ръката и пак я постави върху очите си. Но не му споменах, че е заради рожденият ти ден. Ако му бях казал, вероятно щеше да откаже. Защо? Защото е луд по теб и ти го знаеш. Само ти си го мислиш. Но ти се притесняваш от него. Не е вярно. Тогава защо винаги се вцепеняваш, когато спомена името му? Тя се разсмя, сигурно заради реплика от сериала. Запази ли маса в ресторанта? Попита Тея. Да. Усмихна се и стисна ръката му. Смръщи вежди. Мислех си. Ами ако някой ни види там заедно? От армията. Изключено е. Да, но ако все пак се случи? Юн мълчеше. Май е време да го обявим, продължи тя. Не знам, колебливо отвърна той. Не е ли по-добре да изчакаме, докато сме напълно сигурни? Ти не си ли напълно сигурен, Юн? Отмести ръката й от очите си и я погледна изумен. Какво ти става, Тея? Знаеш, че те обичам повече от всичко. Проблемът не е там. А къде? Юн въздъхна и се надигна. Седна до нея. Не познаваш Роберт, Тея? Напротив, усмихна се кисело тя. Познавам го от дете, Юн. Юн не си намираше място. Така е. Обаче не знаеш някои неща. Нямаш представа какъв става, когато се ядоса. Все едно е друг човек. Наследил го е от татко. В такива моменти е опасен, Тея. Тя облегна глава на стената и се вторачи мълчаливо пред себе си. Предлагам ти само да поотложим обявяването, Юн кършеше смутено ръце. Съобразявам се не само с моя, а и с твоя брат. С Рикард. Изненада се тя. Да. Как според теб ще реагира, когато разбере, че сестра му се омъжва за мен, и то точно сега? А, това ли имаш предвид? Притесняваш се, защото двамата сте основните конкуренти за поста на главен мениджър, така ли? Знаеш отлично, че ръководството винаги ще предпочете кандидат, женен за надежден офицер от армията. От тактическа гледна точка ще натрупам сериозна преднина, ако сега обявя предстоящата си женитба с Тея Нилсен, дъщеря на Франк Нилсен, дясната ръка на коменданта. Но от морална гледна точка подобна постъпка не ми се струва никак приемлива. Тея дъвчеше замислено долната си устна. Защо всъщност двамата с Рикард драпате толкова яростно за този пост? Армията пое разноските по обучението ни в офицерската школа и 4-годишното ни следване по икономика във Висшето търговско училище. Рикард сигурно разсъждава като мен. След такъв жест човек се чувства длъжен да поеме работно място в армията, за което, благодарение на нея, сполучил нужната квалификация. Но може нито един от двама ви да не получи работата. Според татко досега не се е случвало в армията да са назначавали мениджър, по-млад от 35 години. Знам, въздъхна Юн. Нека си остане между нас, но често казано, предпочитам да изберат Рикард. Ще се почувствам по-спокоен. Как така? Та ти отговаряше за сградите под наем, собственост на армията в Осло, в продължение на повече от година? Да, но в качеството си на мениджър ще се наложи да отговарям не само за Осло, а за цяла Норвегия, Исландия и Фариорските острови. Знаеш ли, например, че само на територията на Норвегия поземлената собственост на армията надхвърля 250 парцела, застроени с повече от 300 сгради? Юн се потупа леко по корема и се вторачи в тавана с характерната си угрижена физиономия. Днес се погледнах в една витрина и се удивих колко съм нищожен. Тея изобщо не чу последните му думи. Рикард чу от някъде, че който получи работата, ще бъде следващият комендант. Нима. Разсмя се високо Юн. Тогава със сигурност не желая да ме изберат. Стига глупости, Юн. Напълно сериозен съм, Тея. За мен най-важното е да сме заедно. Ще се откажа от кандидатурата си за мениджър и ще обявим годежа. Мога да върша и друга работа в армията, свързана с специалността ми. Корпусите, например, се нуждаят от икономисти. Не говори така, Юн, възрази ужасена Тея.
Не разполагаме с по-добър специалист от теб и трябва непременно да те назначат на място, където да използват максимално уменията ти. Рикард е мой брат, но не притежава твоя интелект. Ще почакаме още малко и ще им съобщим за годежа след края на конкурса. Юн само свира мене. Тея погледна часовника. Добре е да тръгнеш преди 12. Вчера в асансьора Ема ми каза, че се притеснявала за мен, защото чула как вратата на апартамента ми се отваря посред нощ. Юн стана. Направо не разбирам как издържаме да живеем в този блок. Тея го стрелна с възмутен поглед. Тук поне хората се грижат един за друг. Да, права си, въздъхна той. Грижим се един за друг. Лека нощ, Тея. Тя се притисна до него и мушна ръка под ризата му. Не без изненада Юн усети колко потна е дланта й, все едно до сега бе стискала нещо в нея. Тея се долепи плътно до него и задиша тежко. Тея, подхвана той, не бива да. Тя се вцепени. Въздъхна и извади ръката си. Юн не бе подготвен за подобна смелост от нейна страна. До сега Тея не бе правила никакви опити да го съблазни. Точно обратното, физическата близост сякаш я плашеше. Когато Юн се прибра след първото съвещание и каза, че според устава армията на спасението утвърждава половото въздържание преди сватбата като важна християнска добродетел, Тея видимо си отдъхна и прие думите му с облегчение. Макар някои хора да виждаха голяма разлика между утвърждавам нещо като добродетел и налагам задължителна забрана, например, не употребявай тютюн и алкохол, Юн не възнамеряваше да нарушава обета си към Бог заради някакви стилистични нюанси. Прегърна я, стана и отиде в тоалетната. Заключи вратата и пусна чешмата. Докато водната струя се стичаше по ръцете му, Юн се вгледа в гладката повърхност на огледалото. Тя отразяваше лицето на човек, който по принцип би следвало да е щастлив. Трябва да се обадя на Рагнхил, помисли си той. Да приключа веднъж завинаги с тази история. Юн вдиша дълбоко. Той наистина се чувстваше щастлив. Просто някои дни го изправяха пред повече трудности от други. Избърса лицето си и се върна при Тея. Звезда, звезда, звезда. Чакалнята в пункта за бърза помощ в Осло на улица Стургата 40 се къпеше в сурова бяла светлина. Вътре се намираше обичайният за този час на денонощието контингент. 20 минути след появата на Хари един треперещ наркоман стана и си тръгна. По принцип такива като него не изтрайваха на едно място повече от 10 минути. Хари го разбираше прекрасно. Още усещаше вкуса на алкохол в устата си, вече събудил познатите тъмни сили в организма му. Прасецът го болеше ужасно, а цялото начинание в контейнера се оказа безрезултатно, както впрочем става с 90% от усилията в дадено полицейско разследване. Хари си обеща следващия път да не връзвате некия на Бети Дейвис. Хари хуле. Хари огледа мъж в бяла престилка, спрял пред него. Да. Моля, последвайте ме. Благодаря, но май е не и наред, Хари посочи девойката отсреща, заровила лице в дланите си. Тази вечер идва за втори път, наведе се към него лекарят. Нищо няма да й стане, ако почака. Хари тръгна след него, накуцвайки с ранения си крак. Влязоха в тесен кабинет, едва побрал бюро и съвсем обикновена библиотека. Не се виждаха лични вещи. На вас, полицаите, не ви ли се полага служебен лекар? Попита мъжът в престилката. Нищо подобно. Дори не се ползваме с предимство. Откъде разбрахте, че съм полицай? Извинете, съвсем забравих да ви припомня кой съм. Матиас. Минавах през чакалнята и ви видях. Лекарят се усмихна и му подаде ръка. Колко равни зъби, удиви се Хари. Човек би предположил, че е носил шини, но останалите черти на лицето му, симетрични, изчистени и правилни, подсказваха, че хубавият му външен вид се дължи не на външна намеса, а на ген. Малки мимически бръчици обрамчваха сините му очи. Стисна топло ръката на Хари. Прилича на изваден от роман за лекаря мечта, помисли си Хари. Матиас Люн Хелгесен, поясни мъжът и погледна Хари с очакване. По думите ви съдя, че името ви трябва да ми говори нещо. Миналото лято се запознахме на градинско парти Ракел. Хари се вцепени при споменаването на името й от чужди устни. Нима. Онзи човек бях аз, побърза да му напомни лекарят. Кимна Хари. Умирам от болка. Разбираемо е, лицето на Люн Хелгесен се сгърчи в сериозна, изпълнена с съчувствие физиономия. Боли ме кракът, поясни Хари и си запретна крачула.
А, това ли било? Смути се лекарят. Какво е станало? Ухапа ме куче. Ще ми помогнете ли? Ами няма какво толкова да се направи. Кървенето ще спре. Ще почисти раните и ще ви сложа компрес. Наведе се. Захапало ви е 3 пъти, доколкото виждам. Има следи от зъби. Ще ви сложа ваксина против тетанус. Захапа чак до костта. Сигурно така ви се струва заради болката. Не разбирате, наистина ме захапа много. Хари млъкна и си пое въздух през носа. Чак сега разбра, че Матиас Люн Хелгесен го мисли за пиян. Съвсем нормално впрочем. Полицай с скъсано пълто, който не се ползва с добро име, идва в спешния кабинет заради ухапване от куче, а от устата му се разнася миризма на алкохол. Дали лекарът щеше да представи нещата така и пред Ракел? Дали щеше да й каже, че бившият и пак се е пропил? Жестоко, довърши Хари. 4 глава. Понеделник, 14 декември. Сбогуване. Така звезда. Звезда така Сърбохърв. Надпревара, състезание. Б. Пере. Той се надигна рязко в леглото и чу ехото от собствения си глас между белите голи стени на хотелската стая. Телефонът върху нощното шкафче звънеше. Вдигна слушалката. This Орвак е от кол. Звезда, звезда This Орвак е от кол Анго. Поръчали сте събуждане по телефона. Б. Пере. Хвала, благодари той, макар да знаеше, че гласът по телефона е записан на лента. Намираше се в Загреб. Днес заминаваше за Осло, за да свърши най-важната си работа. Последната. Затвори очи. Отново сънува, но не Париж. Нито никоя от поръчките си, те не се появяваха в сънищата му. Винаги сънуваше едно и също, Вуковар през есента на обсадата. През нощта сънува как бяга. Както обикновено, тичаше под дъжда във вечерта, когато отрязаха ръката на баща му. 4 часа по-късно той почина въпреки уверенията на лекарите, че операцията е успешна. Сърцето му внезапно отказало. Отскубна се от прегръдката на майка си, спусна се в тъмнината и хукна към реката с пистолета на баща си в ръка. Тичаше към сръбските позиции, откъдето хвърчаха сигнални осветителни ракети. С пълно безразличие слушаше как куршумите от вражеския обстрел се удрят в земята. После изведнъж изстрелите заглъхнаха и той падна в голям бомбен кратер. Водата го погълна и всички звуци. Настъпи тишина. Продължаваше да бяга, сега вече под водата, но не успя да стигне до никъде. Докато крайниците му се вцепеняваха и го упои сънливост, видя как насред цялата тъмнина се движи нещо червено. Приличаше на птица и размахваше криле на забавен каданс. Когато дойде на себе си, беше увидва вълнено одеяло. Над него се полюшваше електрическа крушка под музикалния съпровод на сръбската артилерия. В очите и устата му се посипаха буци пръст и мазилка. Той ги изплю. Някакъв човек се надвеси над него и му каза, че Бобо, самият капитан, го спасил от пълния с вода кратер. Посочи мъж с гола глава, застанал до входа към бункера. Мъжът носеше униформа, а на врата му бе завързан червен шал. Отвори очи и погледна термометъра в стаята. От ноември не си спомняше температурата да е надвишавала 16 градуса въпреки уверенията на рецепционистите, че отоплението е пуснато на най-силната степен. Стана. Налагаше се да побърза, автобусът за летището щеше да спре пред хотела след половин час. Вторачи се в огледалото над мивката и се опита да си представи лицето на Бобо. И то като северното сияние изчезваше от погледа ти, взираш ли се прекалено дълго в него. Телефонът отново звънна. До, майка. Избръсна се, избърса си лицето и се облече бързо, после извади една от черните метални кутии от сейфа и я отвори. Вътре имаше лама Минимакс с вместимост 7 куршума, 6 в пълнителя и 1 в патронника. Разглоби пистолета и разпредели частите му в 4 специално изработени за целта тайника под уплътненията въглите на куфара. Ако по време на митническата проверка случайно решат да претърсят багажа му, металните уплътнения ще скрият частите на пистолета. Преди да тръгне, провери дали е взел паспорта си, плика с самолетния билет, който тя му даде, снимката на мишената и необходимите сведения за време и място. По план трябваше да стане утре вечер в 7 на обществено място. Тази задача е по-рискована от предишната, предупреди го тя. Това не го изплаши. Понякога му се струваше, че след онази нощ, когато баща му си изгуби ръката, той се раздели завинаги с способността да изпитва страх.
Някога Бобо му каза: човек, който не се бои от смъртта, не оцелява дълго. Навън Загреб току-що се бе пробудил, потънал в сивкава мъгла без сняг и с измъчена физиономия. Застана пред входа на хотела. След няколко дни ще потеглят към скромен хотел на Адриатическо море с изгодни цени заради сезона и приятно слънце. И да обсъждат новата къща. Автобусът за летището трябваше вече да е пристигнал. Вторачи се в мъглата. Така се взираше и през онази есен, свит до Бобо. Напразно се мъчеше да зърне нещо зад гъстия бял дим. Възложиха му задачата да разнася съобщения, които не смееха да пращат по радиовръзката, защото сърбите подслушваха всички честоти и разбираха тайните им. Понеже беше дребен, притичваше невредим през окопите, без да се навежда. Поиска от Бобо да унищожава танкове. Капитанът поклати глава. Твоята работа е да разнасяш важни съобщения, синко. Други хора ще се погрижат за танковете. Но те се страхуват, а аз не. Още си прекалено млад да си рискуваш така живота, повдигна вежди Бобо. И тук могат да ме застигнат вражески куршуми. Нали ти каза, че ако не спрем танковете, ще превземат града? Бобо го изгледа продължително. Ще си помисля, обеща накрая той. Двамата поседяха мълчаливо, взирайки се в бялата пелена, без да знаят дали е есенна мъгла или дим от руините на опожарения град. Бобо се изкашля. Снощи изпратих Франьо и Мирко да слязат до насипите, откъдето се задават танковете. Заръчах им да причакат машините и незабелязано да прикрепят мини към тях. Знаеш ли какво стана? Той кимна. Видя труповете на Франьо и Мирко през бинокъла. Ако бяха по-ниски, щяха да успеят да се скрият в ямите. Момчето избърса потеклия си нос с ръка. Ще ме научиш ли как се прикрепят мини? Преди разсъмване на следващата сутрин той се добра до лагера си, зазнещ от студ целият в кал. Зад него, при насипите, от отворените капаци на два взривени сръбски танка се виеха кълба дим. Бобо го издърпа в окопа и нададе победоносен вик. Роди ни се малък спасител. Още същия ден, когато Бобо издиктува радиосъобщението, предназначено за щаб-квартирата, момчето се здоби с кодово име, което щеше да го съпровожда, докато сърбите продължават да окупират родния му град и да го сриват с земята. Убиха Бобо, отнеха живота на стотици лекари и пациенти в болнични заведения, а дръзналите да окажат съпротива тикнаха в затвора и ги подложиха на нечовешки изтезания. Прозвището на момчето се превърна в горчив парадокс. Даде му го един от онези, които той не успя да спаси. Ма спасител? От гъстата мъгла се зададе червен автобус. Звезда, звезда, звезда. В съвещателната зала в червената зона на 6-тия етаж се носеше тихо жужене от гласове и смях. Хари влезе. Явно добре бе преценил кога да се появи. Пропусна задължителните за всяко прощално парти куртуазни разговори, почерпка с сладкиши и размяна на колегиални шеги и закачки. Обикновено мъжете следват този сценарий, когато се разделят с човек, когото ценят и уважават. Дойде тъкмо на време за връчването на подаръците и за многословните, високопарни речи. Такива речи тук произнасяха само пред публика, но не и насаме. Той обходи помещението с поглед и за свое щастие бързо откри единствените три добронамерени лица. Оттеглилия се от поста Бярне Мьолер, полицай Халворшен и Беате Льон, младия ръководител на отдела по експертно-криминална дейност. Никой не обърна внимание на Хари. Той, от своя страна, също не гледаше присъстващите. Беше напълно наясно, че си е навлякал неприязента на колегите си от отдела за борба с насилието. Веднъж Мьолер му каза, че хората ненавиждат само една комбинация повече от намусен алкохолик, а именно намусен алкохолик с внушителен ръст. Хари, висок 193 см, имаше слабост към чашката и сърдитата физиономия не слизаше от лицето му. Способностите му на блестящ следовател никак не смекчаваха вината му в очите на гилдията. За никого не бе тайна, че ако не се ползваше с протекцията на Бярне Мьолер, Хари отдавна да е изхвърчал от полицията. А сега, след напускането на шефа, началството щеше да следи всяка крачка на инспектор Хуле и да го дебне кога ще сбърка. Парадоксално, но факт, разобличаването на принца, което му лепна етикета на заклет аутсайдер, го пазеше от уволнение. Том Валер, старши инспектор в отдела за борба с насилието, се оказа един от главните организатори на мащабния нелегален внос на оръжия в Осло през последните години.
Валер приключи земния си път в локва кръв в мазето на общежитие в квартал Кампен, а на кратка церемония 3 седмици по-късно началникът на криминалната полиция през зъби похвали Хари за неговия принос при разобличаването на корумпирани служители в системата. Благодаря, кимна тогава Хари. Плъзна поглед над събралите се колеги, колкото да провери дали някой ще вдигне очи към него. Първоначално реши да се ограничи само с едно благодаря, но отвърнатите от него лица и недоволните усмивки разпалиха силното му негодование и той продължи. Сега няма да е толкова лесно да ме изритате, защото ако някой дръзне да го направи, медиите ще се усъмнят, че този някой се бои да не погна и него. Всички погледи се насочиха тутък си към него. В тях се четеше крайно изумление. Хари не спря до тук. Няма какво да се преструвате на учудени, колеги. Том Валер работеше като старши инспектор в отдела и този пост му осигуряваше възможност да осъществява контрабанда. Както знаете, беше известен с кодовото име Принца, а. Хари направи кратка пауза, местейки очи от човек на човек. Накрая се спря върху началника на криминалната полиция. Където има принц, има и крал. Ей, старче, над какво умуваш? Попита го Халворшен и го изтръгна от спомените му. Хари вдигна глава. Мисля си за кралете, промърмори той и пое чашата с кафе, която Халворшен му подаде. Точно пред теб е новият крал, посочи Халворшен. До масата с подаръците мъж в син костюм разговаряше с началника на криминалната полиция Избярне Мьолер. Това ли е Гюнар Хаген? Попита Хари с пълна уста. Новият шеф на полицейския отдел. Вече не се нарича шеф на полицейски отдел. Нима. Новото наименование е главен полицейски инспектор. Минаха повече от 4 месеца, откакто промениха полицейските звания. Наистина ли? Сигурно тогава съм бил в болнични. Ти още ли се водиш редови полицай? Халворшен се усмихна. Новият главен полицейски инспектор изглеждаше младолик за възрастта си. В циркулярното писмо пишеше, че е на 53 години. Хари го прецени като мъж с среден ръст. Слаб, почти изпит. Мрежата от ясно открояващи се мускули на лицето, около челюстите и по врата му говореше за аскетичен начин на живот. Новият началник имаше правилна, волева уста и издадена напред брадичка. Обратната му захапка издаваше скрита амбиция. Черната му коса, макар с лека лисевина на темето, оформена като тонзура, изглеждаше доста гъста и човек би си помислил, че още не оплешивява, а просто се е спрял на по-ексцентрична прическа. Дебелите му зловещи вежди представляваха поредното доказателство, че окосмяването по тялото му вирее върху благодатна почва. Идва право от въоръжените сили, промърмори Хари. Сигурно ще въведе сутрешна физзарядка в отдела. Носило му се името на съвестен полицай, преди да смени попрището. По информацията от циркулярното писмо ли съдиш? Радвам се, че си толкова положително настроен, Хари. Аз ли? Винаги съм склонен да дам шанс на новите хора. Само един шанс, натърти Беате. Тя се бе приближила към тях. Отметна настрани късата си руса коса. Защо накуцваш, Хари? Снощи се сборичках с озверяло куче пазач в контейнерното депо на пристанището. А ти какво търсеше там? Хари погледна Беате, преди да отговори. Ръководната позиция в отдела по експертно-криминална дейност и се отрази благотворно. И отделът само спечели от назначението й. Беате поначало беше отличен специалист, но Хари не бе забелязвал у нея лидерски качества. Точно обратното, нейната пословична скромност граничеше с желание да не бъде изобщо забелязвана от околните. Исках само да разгледам контейнера, където са намерили Перхолмен. Я ми кажи, как е влязъл в депото? Прерязал е катина с клещи. Намерихме ги до тялото му. А ти как влезе? Намерихте ли друго освен клещи? Хари, няма никакви следи от. Знам. Намерихте ли други вещи? Ами обичайните, дрога, еднократна доза хероин, пластмасов плик с тютюн. Нали знаеш, събира тютюна от угарките по улицата. В джобовете му, разбира се, нямаше и пукната пара. А беретата. Серийният и номер е заличен по познатия начин. Почеркът на лигата на принца. Хари отдавна бе забелязал, че Беата избягва да си мърси устата с името на Том Валер. Пристигнаха ли резултатите от кръвните проби? Да. В момента на самоубийството е бил изненадващо чист. Не се е друсал през последните дни.
С други думи е бил напълно адекватен и способен да го извърши. Защо питаш? На мен се падна приятната задача да поднеса на родителите печалната вест. Уф, че гадно! Възкликнаха в хор Леон и Халвършен. Все по-често им се случваше да казват едно и също, и то едновременно, макар да имаха връзка едва от година и половина. Началникът на криминалната полиция се прокашля и присъстващите се обърнаха към него. Шепотът утихна. Бярне поиска думата, началникът се олюля на пети и направи пауза, за да засили ефекта от думите си. Давам му я с удоволствие. Множеството се разшумя. Хари видя леката усмивка на Бярне, обърнат към шефа си. Благодаря ти, Турлайф. Благодаря на теб и на началника на главното управление за подаръка. Колеги, признателен съм за прекрасната картина. Посочи масата с подаръците. Колеги. Прошепна с недоумение Хари. Да. Скарай още неколцина събраха пари. За първи път чувам за подобно нещо. Сигурно са забравили да поискат от теб. А сега дойде моят ред да раздам малко подаръци, обяви Мьолер. От наследството, което ще ви оставя. Първата ми скъпа вещ е тази лупа. Вдигна я пред лицето си. Всички се разсмяха, защото лицето на бившия им шеф придоби гротескни черти зад увеличителното стъкло. Лупата ще отиде при момичето, което достойно защитава името на баща си. Тя е прекрасен следовател и полицай. Никога не се кичи с лаврите на успехите си, а предпочита заслугите й да бъдат приписвани на отдела за борба с насилието. Както знаете, изследваха я специалисти по човешкия мозък, защото малцина са хората с нейния фусиформ гирус. Това момиче има дарбата да запомня всяко лице, което е виждала някога. Хари забеляза червенината, плъзнала по лицето на Беате. Тя не обичаше да се превръща в център на всеобщото внимание. Най-малко пък искаше да блести с природната си даденост да разпознава престъпници с криминални досиета върху неясни, зърнести снимки. От отдела за борба с грабежите продължаваха да я викат да им съдейства при заплетени случаи. Беате, обърна се към нея Мьолер, надявам се да не забравиш моето лице. Вече няма да ме виждаш всеки ден. Ако случайно се колебаеш, използвай тази лупа. Халвършен бутна леко Беате по гърба. Мьолер връчи подаръка си и я прегърна под бурните ръкопляскания на колегите, а тя пламна като бужур. Следващата вещ е този стол, продължи Бярне. Възнамерявам да подаря и него, защото както разбрах, моят наследник Гюнар Хаген си е поръчал нов, с черна кожа, висока облегалка и други екстри. Мьолер се усмихна на новия шеф, но онзи не му върна усмивката. Само кимна. Столът ще отиде при полицай от Стайншер, когато още с идването му при нас настанихме в един кабинет с най-големия хулиган в сградата, стопанин на разнебитен стол. Младши, крайно време е. Ура! Възкликна Халвършен. Всички се обърнаха към него с усмивка. Той на свой ред също се усмихна. И накрая искам да подаря един скъп за мен предмет на специален за мен човек, който има нужда от него. Този човек с най-талантливият ми следовател и най-ужасният ми кошмар. Мьолер извади от джоба на сакото си ръчен часовник, на човека, който винаги се съобразява само с собствената си интуиция, с собствения си работен график и напукна всички опити да го накараме да не закъснява за служебните ни съвещания, с собственото си разбиране за време. Надявам се моят подарък да ти помогне да си свериш часовника с колегите от отдела, Хари. Не приемай думите ми само в буквалния им смисъл. Разнесоха се откъслечни ръкопляскания. Хари се приближи и прие подаръка, часовник с семпла черна кожена веришка. Марката не му беше позната. Благодаря. Двамата мъже се прегърнаха. Нагласих го да избързва с 2 минути, прошепна Мьолер. Така ще стигаш на време, дори да си мислиш, че си закъснял. Приключих с наставленията, останалото си го знаеш. Благодаря, повтори Хари. Мьолер го задържа доста дълго в прегръдката си. Хари се сети, че трябва да остави на масата подаръка си за бившия си началник. За късмет така и не разопакова DVD-то с всичко за Ева. 5 глава. Понеделник, 14 декември, в Юрлюсе, Юн намери Роберт в задния двор на магазин Фретекс на булевард Ширкевайен. Облегнат върху рамката на вратата с скръстени ръце, Роберт наблюдаваше как доброволци пренасят черни чували за отпадъци от камиона в склада на магазина. От устите на носачите излизаха бели облачета пара, съпроводени от псовни на различни езици и диалекти. Добър ли е уловът?
Поинтересува се Юн. Роберт свира мене. Хората на драго сърце са готови да се разделят с летните си дрехи, за да си разчистят гардероба за следващата година. А на нас ни трябват зимни палта и якета. Момчетата ти използват много актуален жаргон. Осъдени на обществено полезен труд вместо на лишаване от свобода. Вчера преброих доброволците. Оказа се, че наркоманите, дошли да изкупят вината си през закона, са 2 пъти повече от последователите на Исус. Значи са необработена, но благодатна почва за мисионери. Какво чакаш? Заеми се, усмихна се Юн. Роберт извика на едно от момчетата да му хвърли кутия цигари. После мушна в уста си пирон за ковчега без филтър. Извади я, нареди му Юн. Дал си обет в армията да не пушиш. Ще те изхвърлят, ако разберат. Кой е казал, че ще я запаля? Какво искаш, брато? Да си поговорим, вдигна рамене Юн. За какво? Как така за какво? Засмя се Юн. Нали сме братя, нормално е да си споделяме разни неща. Роберт кимна и извади стръкче тютюн от езика си. Като казваш да си споделяме, имаш предвид ти да ме наставляваш как да си живея живота, нали? Стига де. Какво тогава? Нищо. Питам се как си. Роберт извади цигарата от устата си и плю в снега, после вдигна глава към бялата облачна пелена и присви очи. До гуша ми дойде от тази работа, от апартамента, от мършавата лицемерна жена с звание сержант-майор, която оглавява цялото това шоу. Ако не беше толкова противна, щях да изчукам за наказание дъртата вещица, ухили се Роберт. Замръзвам, прекъсна го Юн. Може ли да влезем вътре? Роберт го въведе в тесния кабинет и седна на стола, едва сместен между затрупано с предмет и бюро, тесен прозорец с изглед към задния двор и знаме в червено и жълто с емблемата и девиза на армията на спасението – огън и кръв. Юн вдигна купчина книжа, някои пожълтели от времето, от дървен стол и направи знак на брат си да седне. Юн се досещаше, че Роберт е отмъкнал стола от репетиционната на оркестъра от квартал Майор Стюа, която се намираше в съседното помещение. Според нея се скатаваш, отбеляза Юн. Според кого? Според сержант-майор Юе, усмихна се кисело Юн. Според вещицата, както я наричаш. Ама тя ти се обади, за да ти го каже ли? Роберт чувъркаше плота на бюрото с сгъваемия си нож. Изведнъж възкликна. Да, забравих, нали си новият менеджер. Босът на цялата армия. Още не са ме избрали. Рикард също има големи шансове. Все едно. Роберт издълба 2 полукръга, които образуваха сърце. Вече ми каза защо си дошъл. Преди да си тръгнеш, те моля да ми платиш за дежурството в други ден, става ли? Юн извади 500 крони и ги сложи пред брат си. Роберт отърка ножа в черната си набола брада. Искам да ти напомня и още нещо. Какво? Юн преглътна с мъка, защото знаеше какво следва. Над рамото на Рикард видя, че отново е завалял сняг, но издигащата се топлина от околните сгради задържаше леките бели снежинки във въздуха под прозореца. Все едно се бяха притаили да подслушват. Роберт заби острието на ножа в центъра на сърцето. Разбера ли, че дори веднъж си се доближил до момичето, което обгърна с длан дръжката на ножа и се наведе напред. Тежестта на тялото му натисна ножа и той потъна още по-дълбоко в дървото. Ще те убия, Юн. Кълна се. Преча ли? Обади се глас на вратата. Ни най-малко, майор Юе, отвърна Роберт с най-сладкия глас, на който бе способен. Брат ми тък му си тръгваше. Звезда, звезда, звезда. Началникът на криминалната полиция и встъпилият в длъжност главен полицейски инспектор Гюнар Хаген млъкнаха, когато Бярне Мьолер влезе в кабинета си. Впрочем кабинетът вече не беше негов. Допада ли ти гледката? Попита Мьолер, като се мъчеше да звучи ведро, и добави. Гюнар. Името на наследника му някак не му прилягаше в устата. През декември Осло не е никак приятна гледка, отвърна Хаген. Но ще се опитаме да се справим и с това. Мьолер се канеше да попита какво има предвид Хаген с последните си думи, но се отказа, забелязвайки одобрителното кимване на началника на криминалната полиция. Тък му въвеждам Гюнар в обстановката. Ще се постарая съвсем деликатно да го посветя в особеностите на служителите ни. Вие двамата се познавате отпреди, нали? Да. Заедно служехме като кадети в полицейската школа, както я наричаха едно време.
В циркулярното писмо прочетох, че всяка година участваш в Биркебайнерското състезание звезда, обърна се към Гюнар Хаген Мьолер. Вероятно знаеш, че и началникът на криминалната полиция не пропуска да пробяга трасето. Звезда Биркебайнерското състезание, ски състезание между градовете Рена и Лилехамер, отстоящи на 54 км. Участниците носят и чували, тежки по около 3,5 кг. Състезанието е в памет на биркебайнерите, войни, сражавали се в гражданската война в Норвегия в края на 12 век и според преданието пренесли 2-годишния норвежкия принц Хокон Хоконсион по същия маршрут. Р. О, как да не знам, Хаген се усмихна на началника. Понякога двамата с Турлайв бягаме рамо до рамо. И всеки се мъчи да изпревари другия. Я виж ти, развесели се Мьолер. Значи, ако началникът на криминалната полиция участваше в съвета по назначенията, човек би могъл да го обвини, че е уредил свой приятел. Началникът се засмя сухо и предупреди Мьолер с красноречив поглед да не продължава с шегите по темата. Преди малко разказах на Гюнар за мъжа, когато удостои с толкова щедър подарък. Захари Хуле. Да, кимна Гюнар Хаген. Доколкото знам, Хуле е отнел живота на старши инспектор в полицията във връзка с онази неприятна история около контрабандния внос на оръжия. Хуле откъснал ръката на своя колега в някакъв асансьор. Чувал съм за подозрения, че именно Хуле е разпространил поверителна информация по случая в медиите. Много лоша атестация. Първо, така наречената от теб неприятна история с контрабанден внос на оръжия представлява професионална престъпна лига с разклонения в полицията. Тази лига наводняваше Осло с ефтини огнестрелни оръжия години наред, обясни Бярне Мьолер, като безуспешно се мъчеше да прикрие раздразнението в гласа си. Въпреки съпротивата на началството, Хуле разплете случая без чужда помощ с цената на години усилена работа. Второ, Хуле уби Валер при самозащита и не той му отряза ръката, а асансьорът. И, трето, не разполагаме с никакви сигурни данни кой е осведомил медиите за подробностите по случая. Гюнар Хаген и началникът на криминалната полиция се спогледаха. Така или иначе, подхвана шефът, трябва да държиш Хуле под око, Гюнар. Доколкото разбрах, наскоро приятелката му го е напуснала. А ние отлично знаем, че подобни случки правят мъже с проблемите на Хари Хуле още по-податливи на рецидиви. А това не можем да го приемем, пък ако ще да е разплел стотици случаи в отдела. Ще го държа изкъсо, зарече се Хаген. Хуле е старши инспектор, напомни Мьолер и затвори очи. Не е редови полицай. Освен това не обича да го държат изкъсо. Гюнар Хаген кимна и прокара длан по гъстата си коса с форма на венец. Кога започваш работа в Берген? Той отпусна ръката си. Бярне. Мьолер беше готов да се обзаложи, че и неговото име загорча в устата на приемника му. Звезда, звезда, звезда. Докато вървеше по улица Юрте, Хари разбра по обувките на минувачите, че наближава кафенето в Юрлюсе. Момчетата от отдела за борба с наркотиците често повтаряха, че най-голям принос за идентифициране на наркоманите имат препълнените складове за униформено облекло на въоръжените сили, защото именно с посредничеството на армията на спасението излишъкът от обувки отива при наркозависимите. През лятото носят сини маратонки, а през зимата – черни кубинки. В комбинация с зелената найлонова торбичка на традиционния пакет с храна на армията на спасението те представляват униформата на уличния дрогар. Хари кимна на охранителя пред вратата, облечен в пуловерска чулка с емблемата на армията. Нищо ли няма да оставите? Попита охранителят. Нищо, Хари обърна джобовете си. Табела на стената забраняваше на посетителите да внасят алкохол. Ако носеха такъв, следваше да го оставят на охраната и да си го вземат на излизане. Хари знаеше, че служителите на армията отдавна са се отказали да изискват от посетителите да предават на охраната наркотиците си, защото никой зависим не би го направил. Хари влезе, наля си чаша кафе и седна на пейката до стената. В Юрлюсе, кафенето на армията, представляваше осъвременен вариант на пункт за раздаване на безплатна супа, където нуждаещите се получават сандвич и топла напитка. Единствено клиентелата отличаваше уютното светло заведение от обикновено кафене. 90% от идващите наркомани бяха мъже, останалите – жени. Тук имаха възможност да се подкрепят с сандвичи с кафяво или бяло сирене, да разлистят вестник, да поговорят на спокойствие.
Кафенето предлагаше на наркоманите място, където да се стоплят и да си отдъхнат, преди да подновят търсенето на дневната доза. Понякога вътре се отбиваха полицейски разузнавачи, но между тях и армията съществуваше негласно споразумение на територията на Фюрлюсе да не се извършват арести. Хари огледа помещението. Мъжът на съседната маса бе замръзнал в странна поза, сякаш по средата на дълбок поклон. Навел глава, той държеше хартия за цигари между почернелите си пръсти, а пред него, на масата, бяха пръснати празни огарки. Дребна жена с униформа на армията смени изгорелите свещи върху малка маса с 4 снимки в рамки. 3 от тях бяха портрети на хора, а четвъртата – кръст с име на бял фон. Хари стана и се приближи до жената. «Какво е това?» попита той. Нещо във външността й, вероятно тънкия врат и мекотата на движенията или гладката гарваново черна, неестествено лъскава коса и придава вид на котка, помисли си Хари. Жената се обърна. Първоначалното впечатление се засили от малкото й лице, непропорционално широката й уста и едва забележимия й чип нос, сякаш изваден от японски комикс. Ала най-силно го поразиха котешките й очи. Хари не бе в състояние да обясни какво го смущаваше у нея, но определено долавяше нещо гнило. «Ноември», отговори тя. Имаше спокоен, дълбок мекалтов глас. Той се запита дали говори така по принцип, или просто си е създала навика да използва ниския си регистър. Познаваше немалко жени, които умеят да променят тембъра си, както сменят носните си кърпички. Имат един глас за домашна употреба, втори при запознанство и социални контакти, трети за интимна близост. «Не ви разбирам», призна той. «Това са починалите хора през ноември». Хари огледа снимките и най-сетне схвана. 4. Пред една от снимките лежеше писмо с разкривени букви, написано с молив. Средно на седмица имаме по един смъртен случай. 4 загинали се смятат за нещо нормално. Първата сряда от всеки месец правим възпоминателна церемония. Да не би сред покойниците да има ваш. Хари поклати отрицателно глава. «Скъпи мойот», започваше писмото. Нямаше цветя. «С какво мога да ви помогна?» попита жената. Хари се замисли. Май не разполага с цял репертуар от гласове, заключи той. Явно по принцип говори с този дълбок приятен тембър. «Перхолмен», подхвана Хари, без да знае как да продължи. «Клетвото момче. Ще му направим помен през януари. Първата сряда от месеца», кимна Хари. «Точно така. Заповядайте при нас, братко». Обръщението, произнесено напълно непринудено, все едно се подразбира от само себе си, не прозвуча като притурка към изречението. За миг Хари почти и повярва. «Идвам от полицията», поясни Хари. Разликата в ръста им, твърде голяма, я принуди да отметне назад глава, за да го вижда добре. «Струвате ми се познат». «Възможно е. Идвал съм тук, но не ви помня. Дежуря само половин ден. През останалото време съм в щаб-квартирата на армията на спасението. В отдела за борба с наркотиците ли работите?» «Не, разследвам убийства». «Убийства ли? Но пер не е. Може ли да поседнем?» Тя се огледа колебливо. «Много ли сте заета?» попита Хари. «Не, напротив. На ден приготвяме обикновено по 800 сандвича. Но днес изплащат социални помощи и е по-спокойно». Тя повика едно от момчетата да я замести. Хари разбра името и от краткия им разговор. «Мартине». Мъжът с цигарената хартия в ръка се наведе още малко над масата. «Нещо в този случай ме смущава», призна Хари, след като седнаха. «Що за младеж беше пер?» «Трудно е да се каже», въздъхна Мартине и продължи, защото Хари я погледна въпросително. Дългогодишната злоупотреба с наркотици причинява сериозни мозъчни увреждания и разпад на личността. Пристрастяването доминира над всичко останало. «Разбирам, но все пак искам да ми кажете какво е вашето впечатление от него. Вие сте го познавали добре». «За съжаление не. Питайте бащата на Пер какво беше останало от личността на сина му. Няколко пъти идва да го прибира от тук. Накрая се отказа. Сподели, че Пер започнал да ги заплашва, защото криели всички ценности в дома си. Баща му ме помоли да го наглеждаме. Обещах да направим всичко по силите си, но подчертах да не се надява на чудеса. И наистина не се получи». Хари я погледна. По лицето й се изписа характерното за социалните работници примирение. «Сигурно е пълен кошмар», отбеляза Хари и се почеса по ранения пръсец.
Да, никой освен наркозависимите не знае колко им е тежко. Говорех колко кошмарно е да си родител на наркоман. Мартине замълча. До съседната маса се приближи момче в скъсано шушляково яке. Отвори прозрачен найлонов плик и изсипа върху хартията на замръзналия мъж тютюн, събран от стотици фасове. Тютюнът покри не само хартията, но и почернелите му пръсти. Весела Коледа, промърмори момчето и се отдалечи от масата с походката на грохнал старец, отличителна за злоупотребяващите с дрога. Кое ви смущава в случая на Пер? Поинтересува се Мартине. Изследванията показаха, че в кръвта му няма наличие на наркотици. И? Хари погледна мъжа на съседната маса. Той се опитваше отчаяно да си свие цигара, но пръстите отказваха да му се подчинят. По кафявата му буза се стичаше сълза. Запознат съм с особеностите на състоянието абстиненция. Пер дължеше ли пари на няколко? Нямам представа, отсече тя. Категоричният и тон подсказа на Хари, че е безсмислено да се надява на отговор на следващия му въпрос. А дали бихте? Не, прекъсна го тя. Нямам намерение да разпитвам посетителите ни. Вижте, тук идват хора, изоставени от всички, и моята задача е да им помагам, не да ти преследвам. Хари я изгледа продължително. Имате право. Извинете ме за неуместната молба. Няма да се повтори. Благодаря ви. Имам само още един, последен въпрос. Питайте. Ще ми. Хари се подволми, защото се притесняваше да не допусне фатална грешка. Ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че разследвам този случай именно защото съм загрижен за доброто на хора като вашите посетители? Имам ли основания да ви вярвам? Наклони глава тя. Според мен да. Заел съм се да разнищвам подробностите по случай, дефиниран като явно самоубийство на момче, за което никой не хае. Тя не отговори. Много хубаво кафе, Хари стана. Благодаря. Бог да ви благослови. Хари кимна и за своя изненада усети как ушите му пламват. На излизане спря пред охраната и се обърна, но Мартине вече не се виждаше в кафенето. Момчето в пуловера на армията му предложи пакет с безплатна храна, но Хари отказа, загърна се в пълтото си и излезе на улицата. Оттам се откриваше изглед към фьорда на Осло, където слънцето се оттегляше салени от блясъци. Хари тръгна към река Акершелва. До прословутото внушително дърво, известно като Айка звезда, едно момче се олюляваше в снежната виелица с запретнат ръкав на опърпаното си шушляково яке. От ръката му стърчеше спринцовка. Усмихваше се, докато гледаше през Хари и парата, издигаща се от квартал Грьонлан. Звезда Айканорф. Дъбът. Всъщност дървото не с дъб, а бук. Б. Пере.